казваме старт. Та с хуйня. За 118 пъти. Здраво! Да. Къпъл с дебели торци. Смотри и клуб. Вот хорошо. Да, и коури. Say hi to the gays. И финни бизнесмен. Най-финни. Може официално да открием манастър с хобоска. Айде. Айде. И тук настава повсеместно уриниране върху сръбската граница. Да го туриме на майки. Чесняк и си ширяч сос. Ето сега всички тук лапат куреци. Кървав камшот и снячак толкова. Валенсия вече си изяла куреци, затова е толкова доволна. Аре, а то между другото е 5 сутринта, така че да ви еба майката на всичките. Особено на теб, Пениславе, турчинска пъл. И твоята майка също. Аре, на здраве. И твоята майка също. И на здраве, Залип. И на Иван. На здраве, Иване. Ей, си опада! Танца отново. Еми, теримо секс! Теримо секс, торил мотор! Ханче! Теримо секс! Теримо секс! Пък има една 20 тарха птици. Хай! Мастро! Мастро! 20 хиляди крони, бе! Ара, бе, не може! Чакай, зе! Да, бе, това безплатно ли? Ми... Не е безплатно, но... Това е безплатно ли? Why are you from Christmas? Another one! Падо! Ай! Плачка! Пик! Продъктивде! Мастера в пъпец! Здраве! Здраве! И те е лявите! Кажеш, и сега така да ви пъкат! Големи да порастете на гъс! И по всички дупи! Още гъс! Топа, топа, бе! Леви, скъпо на пъпо! Нищо му не ваше ни виж! Мамо, да имаш! Грилет? Да, да, специалити. Да, специалити. Ей, да се занимава материя, материалната. Да, виждам през закусване. Е, всички така. И Валенсия. Той закусува далеч по-красиво. Да. Призмата на пречупаността на закусване. Ай, кажете на здраве на манавството. Я едната може повече толкова, че ми е ходно, разумеете, але на здраве. Да, бе, на здраве. И... за разнообразие радна сутрин и е пълно с грозни какви... грозни, безбирести, педерасти, обаче тук има и много готви хора. Ай, Кептон Морган, я дай тази работа. Ей, вече, някакви чуй да мя. Гими, гими, гими. Тъпи си хцел, чулата от Сурелик Шампионо, виж? Време за закуска. Легендарио. It's good for you. И, аре, пак всичко от начало се повтаря до безкрай. Долни пияници. А бар на сена сра. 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 I'm not afraid.
This song is called Vulgaris Magistralis. Check me. Уважаема госпожице, как пишката права? Обяснете са. Използвам това приспособление. Това е най-гениалното изобретение на всички времена. Хващаш, натискаш и спикаваш се и можеш да си го насочиш и в шишенца може да си спикаваш. А можеш ли така да правиш кръгчета? Да, трябва да го изтръскаш накрая от нето. Ема си я. И тук малко се ярат тези педали. Вкус умук. Вкус умук е да си ема най. Куда бы я не пошел, где пляжу с тобой повсюду болотовичку нашу из звены, как случай будет вновь отрагаю песни съемную пою. Oh!
Не ме барай, ме педал! Што? Што ти такой? Пичка ти Ленина! Ей, пичка ти Ленина! Ей, пичка ти Ленина! Ебете си, майката, педереси. Very good, very good! Thank you! Всяко имаше и ти си, да. Тук има стадо и банда клошари, които клошарстват с водка. Това е! Курза лайка ти! Това е шибара. Каменна циментова маска. За празник господа полнова глава. Ето по-моя. Ето по-моя. Ето по-моя. Give us the magic words. Да я. Еми, освен. Добре. Добавили. Ах ти колко си зле. Абе, скуди искаме ти да скапа да ти зюда я кроза, да бе разно. Емили му е леко лошен. Аз съм махат на горя с тъгна, просто си ленеш си тъгна. Всички върху беше му. И ден 3. Все още сме живи. Не мога. Абе, гледай да му дукаш, ако ще не дукаш, няма си. Само си хаба камерата заради те. И сега... Няма не, няма не. Абе, так ти бувай. Върди му го. Върди му го. We'll be right back.
Ето тук Радо си говори с бобочарките. Най-хубавите, които той успя да намери. Какво става, бро? А тя си тръгна, а той е нещастен. А тя си тръгна и е пълен с... Was it great at the toy? It was a great idea where I was. I was in the toy and it's all fucking shit. Oh yeah! Go, go, go! Fight. Давай, бързо!
nemoj da me bije. Ne, nema, nema, dobro, dobro. Dobro, dobro. Малко лошичко, а партито е на 6. Къпул с грозни прерасти. Лила, се е сам тук е камера. Камера, камера. Камера, камера. Се е сам тук е. Няма не целия. Няма не целия. Кажи, Лила, покажи ти йошки. Греса държава, глупак. Ти си с йошки? Що от тук е камера? Come on, come on, come on, you will be famous. Сюшки.
Kozy. Yeah. Kozy. Kozy, so, Kozy is Yoshki? Yes. Yeah. In Slovenian, I think. In Slovenian, I think this is Slovenian language. Epic super bowl. Дай, дай. От тук нататък нека лошата смърт започне сега. Ай, мило, що си жив? Ами няма още проблем. Няма да може да може. Няма да може. Няма да може. Няма да може. Скажи ми пасху! Всичко! Не ще стартва на повръща ми! Дай ми да не ще повръща! Тя повече ми се върна! Може да ожаваме! Те няма жива! Това се опитува пие през капачката! Не само на нас, не лошичко, не само на нас. Хей! Хей! Не само на нас, не лошичко. Не се гаврете с момичето, не се гаврете. А така доси си е. Ала, тел! Тел, бърстваме! Аз за разнообразие да посилам малко непедеращи. Да. Ето тук има и прекрасни андъргъзъри. Това като ще е непедеращи на кой че се ръбя. Чай, това е България, България. Здраве, педал. Здраве, здраве. 15-ти на здраве. Здраве, Петьо. Здраве, Петьо. Пределка. Пределка. Та е красна пределка. То е красна пределка. Sounds like it's really nice. Андъргъзъре. Красна пределка. First time, смърдиш ако конски котко. And I know it too. Та е красна пределка. И Петър. Окей. Тук снимаме една прекрасна пределка. И тук е му, който ни снима прекрасна пърдълка от по-близо. Так, съвсем близо. Ей, моя рада, бача, не мога да ви го завреш за този апарат. Сега се обърне. Е, како си доволен. И ето е му сега. Отива пак да снима прекрасна пърдълка. Шува да ли го вредна? Ех!
Du alter Scheiße! Top Problem auch probieren. Also Idee von dieser Gesuna. Drisch, drisch, ubiwi. Hey, Tema. You're a fake. Dai. Jezik. Ей, виши майката! А, ето. Педал! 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 Кис, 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 кис! Кис, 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 кис! Yes! You're blown, he's blown! Ман, ман, ман! Кажи му на обратно влезе, не така. И отдолу се чува педера. Как научи български за една минута? Как за една минута? Чакай! Защо ти прегна и не Айде! One chance to close your sucker. Fuck! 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 The demon call prevents me from declining the rock of challenge. What are your terms? What's the case? И май оживехме и тази година. Отново е катерична кочина. Всичко си е ебало от майката. Аз не мога да говоря. Но се сметка на това, сега ще карам. Ето какво по-долу. Много лека възглавечка. Аре, кажи да се хвали, аз и... Сега ще повърна в буса, ще... И така се повърната час. America for white, Africa for black. Send those apes back to the tree, ship those diggers back. Ring that bell, shout and join, white men still here. 20 million of victims already on the pier. Hey there, man, I don't give that fuck, I'm not gonna fuck with me, man. Back to the tree, ship those diggers back. Ring that bell, shout for joy, white man is here. Boats are ready for the trip, we won't shed a tear. America for white, Africa for black. Send those apes back to the tree, ship those diggers back. Ring that bell, shout for joy, white man is here. And that children is ugly stick, and that buck is spear.